Правя колажи от доста време, преди това като артист, художник, го правих на платна, така от доста години, може би 10 години сам и повече, обаче дигитално е по-силно и по, как да кажа, по-бързо става, защото постоянно има новини, които се сменят и можеш на ден да правиш по някакво такива работи. В мене, като съвременен артист, е важно хората на изкуството да отразяват времето, в което се живее, и това е, даже това е може би най-важното, защото се случват страшно много интензивни неща и могат да се получат много интересни работи. И моя стремеж в работата, която правя, нали, в момента, е точно това, нали, да отразявам политическите събития чрез изкуството. Работата ми е така, да има препратки, гледам към други произведения на изкуството, по възможност съвременно изкуство, както е този колаж с Пеевски и с Гешев, който е от една работа на Такаши Мураками. И веднага ми дойде идеята, че за всеки някой стои някой. Самия образ на Гешев и на Пеевски много добре се вписаха в неговата работа. Много добре се получи. Промяната на политическото виждане за живота малко не го приемам. Не знам кой на кого да вярвам. Както при, как да кажа, като при артистите, уличните артисти, ти го правиш, то не знаеш ли ще оцеле или няма да оцеле. Важното, че си го направил, смисъл, ти знаеш, че се е получило.